Здравейте хора, аз съм много недоволен от Yettel, защото виждате камерата ми на какво мяза, целият ми телефон е счупен на гъс. Това е Realme C31, не си го купувайте. C35, извинете. Това е най-големия боклук, който може да си купите. И изобщо не се абонирайте за Yettel. Това е най-скапаната компания. Аз имам лична карта и съм на 15. Имам право да си сменя телефона, защото те бяха писали в новините, като цяло на телевизора, че връщаш стар телефон, взимаш нов, ако е счупен. Моя е счупен брутално. От една леличка, която ма бутна и после го настъпа с бастуна си. Тъй, че изобщо не се абонирате за Yettel. Да казваме, че бастуна беше метален, ама това е друг въпрос. Okay. Така, изобщо не се абонирате за Yettel. Лъжци, крадци. Едно са по-добри. Едно. Извиняй.